Местни избори 2023. Лилия Недева е кандидат за кмет на район Тракия и кандидат за общински съветник от местната коалиция Съединени за Пловдив. Познаваме като банков и финансов експерт, докторант на Пловдивския университет, народен представител в 48-то Народно събрание и активен гражданин. Не на последно място да споменаем, че тя има солиден опит в местната администрация, която познава детайлно още от началото на последния мандат. Фокус на нашия разговор днес ще са проблемите на голяма община като район Тракия. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Директно искам да ви попитам, познавате ли Тракия, проблемите и живота в този голям пловдивски комплекс, включително и в индустриалната му зона? Смея да твърда, че познавам проблемите не само на Тракия, но и на целия град, а индустриалните зони са ми изключително познати от работата ми в банковата сфера. Съгражданите от Кючука завиждат за големите булеварди на Тракия, пространствата, които има ЖК Тракия, но от вътрешен човек какви са основните проблеми на квартала, тъй като аз като човек, който не живее там, ми изглежда всичко прекрасно. Така ли е? На пръв поглед изглежда прекрасно, да, но когато се разходи човек из квартала, проблемите не са по-различни от тези, които ги има в останалите части на града ни. А това са неподдържани тревни площи, замърсено е навсякъде, не е почиствано както трябва. Тротуарите са в изключително лошо състояние, което е абсолютно... Имат майките с малки деца, които ежедневно са с детските колички на разходка, изпитват големи трудности. Отделно на това, големите булеварди, да, прекрасни са, но те не са поддържани от много време. Има вече пукнатини навсякъде. Да не говорим, че не са изградени на регулярни места светофари, с които хората могат да пресичат нормално. Това са предпоставки за ПТП-та, в които най-вероятно ще има и граждани, които ще са потърпевши при тези катастрофи. Така че това са неща, на които трябва да се обърне сериозно внимание. Отделно, както казах, аз първо съм майка на 7-годишно момченце и най-вече ще гледам да осигуря нормалните жизнени нужди на младите майки, защото Тракия е населен изключително много с млади семейства. И това майката да заведе детето си на една нормална детска площадка, за да играе то 1 час примерно, на нея отнема половин до 40 минути време, за да стигне до определената площадка, да поиграе малко детето. Следва да се изградят много повече междублокови пространства, да се изградят такива детски площадки, които да обслужват малките деца, учениците в предучилищна възраст и така нататък. А личен проблем с записването на дете в ясла или детска градина имали ли сте, тъй като споменахте, че сте майка? Естествено, че съм имала и аз съм майка. Наболял проблем? Споменах. Проблемът е следния, че няма значение къде в град Пловдив. Градините едни са оправени, санирани, построени са нови и естествено майките искат да запишат детето си в най-добрата детска градина. Други обаче не са поддържани. Даже скоро една майка се оплака, че детенцето й спяло в легалцата още от времето на братя Аргирови, което просто е скандално. Извинявам се, че споменавам тяхното име, но така се изрази майката. Това е скандално. Не може тези градини да не са обновявани от толкова много време. От тук първата работа е всички детски градини и ясли в града да се приведат в едни европейски стандартни. Не може да има градина, която не е реставрирана, реновирана и обновявана толкова много години. Съответно, тогава всяка една майка, за нея ще е без значение дали ще си запише детето в Тракия, в Централен или в Западен. И така ще се минимизира този проблем с голямия наплив за някоя детска градина, която съответно е току-що направена и естествено по-привлекателна. В Тракия задължително трябва да се направят поне една ясла и поне една детска градина. Яслите са изключително малко в града, а това е проблем за майките, които искат да се върнат на работа след 2-та година на детето, когато вече майчинството е неплатено. А ако сте кмет на Тракия, откъде ще започнете? Споменахте достатъчно проблеми на Тракия. На нас ни изглежда, че е розово, но не толкова розово. Откъде ще започнете вие?
нещата са комплексни. Ще се започне и от тревни площи и тротуари, и от запълване на дупки. Осветлението в Тракия е просто под всякаква критика. На един от последните общински съвети бяха гласувани едни 5 милиона за улично осветление и за изграждане на нова инфраструктура, които пари мисля, че са предостатъчно, за да се запълнят абсолютно всички дупки в Тракия. Доколкото обаче разбирам, тези пари досегашния кмет на район Тракия ги е определил, за да оправи улицата около един от мастодонтите. Което за мен това е една порочна практика. Не може целият квартал да тъне в дупки и неоправени тротуари, а в същото време да се отдели специално внимание на един нов комплекс. С две думи, много работа ви чака, ако станете кмет на Тракия. Разговора ни не приключва до тук. Песен време и се връщаме. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Местни избори 2023. Продължаваме разговора с Лилия Недева, кандидат за кмет на район Тракия и кандидат за общински съветник от местната коалиция Съединени за Пловдив. Вие сте във финансовия екип на кандидат кмета Славчо Атанасов. Да поговорим малко за положението на Пловдив. Община в затруднено финансово състояние е елегантният законов термин за фалирала община. Наистина ли Пловдив е в това състояние? Бих искала да попитам и много хора биха се интересували да знаят. Значи в последните няколко дни се случва нещо много интересно. Кметът Здравко Димитров беше изпратил писмо на Асен Василев, министра на финансите, както всички знаете, и искаше един безлихвен заем в размер на 19-20 милиона лева за плащане на заплати. Отделно днес излезе пък статия, че министра на финансите не смята, че общината е в толкова затруднено състояние, което поражда така някои съмнения. Наистина ли общината е в затруднено състояние, къде са пропуските, къде са недоглежданията, и от тук нататък следва новия кмет, независимо кой е, да направи един пълен финансов анализ какво поема като финансово състояние на община Пловдив. На мен като финансист общо взето ми е ясно какво е финансовото състояние. Прегледах бюджетната рамка за следващите 3 години и прави впечатление, че 2025 и 2026 ударно са, така да кажа, бюджетът е натоварен с едни много големи плащания. Съответно са предвидени от друга страна и изключително големи приходи, които няма откъде да дойдат и те са нереални. От тук, финансовата рамка е тотално изкривена и следва да се ревизират всички дългосрочни поети задължения, където може те трябва да се разсрочат, колкото може, което ще даде една глътка въздух на общината и тя ще може да си изплаща регулярно задълженията, независимо към кой. Не навсякъде ще могат да се направят тези разсрочвания, но където може. Разбирам. Не ни е завидна съдбата. Очевидно и ние го разбираме като граждани, живейки в този град в последните години. Но да се върнем на вашата кандидатура. В телеграфен стил можете ли да подарите приоритетните проекти за подобряването качеството на живота в Пловдив с прогноза за изпълнение от 4 години? Какви са приоритетите на Съединени за Пловдив? Откъде да се започне и как да се работи? Както казах, като финансист, аз естествено ще наблегна най-вече на стриктната финансова дисциплина и стабилност на общинските финанси. Оттам много е важно да не изпускаме нито един проект, финансиран по европейските програми. Това значи пълна проектна готовност за кандидатстване по плана за възстановяване и устойчивост с целенасочени инвестиции за подобряване на качеството на живот в общината. Нов мост на река Марица, който да е продължение на булевард Копривщица, би било много добре и е вече от изключителна важност, тъй като съществуващите са изключително натоварени. Почистването на коритото на река Марица и укрепване на всички съществуващи съоръжения в него е от изключителна важност, защото всички виждаме и знаем, в какво състояние е реката. В последните месеци какви неща се случиха в България с наводненията? Да. Качествена поддръжка на междублоковите пространства, като под качествена наистина имам предвид да се направи нова структура в общинската администрация,
като паркове и градини и чистота, имаше такова предложение и това беше много добро предложение. Следва наистина те да минат под една шапка и тези две предприятия да работят заедно ръка за ръка. Когато тръгнат работниците да почистват, да се почисти както парка, градинката или каквото е там, така и улицата и тротуара. За да може наистина резултатите да са видими. А не градинките да стоят непочистени, а улиците почистени, както е в момента. Оттам нататък продължаваме. Нататък трябва да се... Програмата за енергийна ефективност и саниране на блоковете е просто под всякаква критика. Изключително малко се възползвахме ние като пловдивчани от тази програма. Според мен това беше просто работа на общината да информира всички граждани за ползите от това финансиране. Много хора си мислиха, че ще има някакъв финансов негатив към тях във времето, което не е вярно. Съответно, предстои нова такава програма да се отвори и точно район Тракия е много подходящ за това. Там има изключително много панелни блокове, стари блокове, които имат нужда от саниране. Да не говорим, че България и потребителите на електроенергия, физическите лица, ще излязат на свободния пазар за електроенергия само след няколко месеца. Това ще е най-големия бич за пловдивчани, по принцип за всички граждани в България. Но ние можем да се възползваме от това. Може да се изградят соларни системи на покривните пространства, защото в Тракия са изключително много и са изключително подходящи за това нещо. В Европа навсякъде хората правят енергийни кооперативи, в които хората се съединяват, се съюзяват точно за това, да се изградят соларни системи на покривите и след това да ползват много по-евтин ток, а даже някъде е и безплатен за тези живущи в тези блокове. Което мисля, че е една много добра перспектива за гражданите на града, което пряко ще се отрази на техните бюджети в един много дългосрочен план. Оттам нататък ремонт, осветление, видеонаблюдение на всички подлези в града и изграждане на асансьори или рампи, подходящи за инвалиди и майки с детски колички. Тези съоръжения в града са оставени и не са пипани от много години. Всеки се спасява сам както може. Майките с деца, колички. Някои въобще не могат и трябва да обикалят километри и се чуят откъде да пресекат и да минат. Най-лошото е, че инвалидите не могат да се предвижват. Което е скандално за един европейски град, пък било той културна столица. И втория по големина България. Точно така, да. Много е важно тук да отбележа, че трябва скоростно и качествено завършване на всички инфраструктурни проекти в града, за да върнем нормалността в ежедневието на пловдивчани, защото ситуацията, всички знаем, е нетърпима. Входно-изходните артерии са блокирани. Това са хубави проекти, които трябваше от много отдавна да започнат и предходното управление на господин Тотев така много елегантно замиташе под килимчето. За съжаление, в мандата на Здравко Димитров тези проекти започнаха, но стана така, че благодарение на негласуване навременно в Общинския съвет на точно на тези проекти, те стартираха в един и същи момент. И това изигра лоша шега на това управление. Следва следващия кмет ударно да ги завърши. В спешен порядък. Дай Боже, както се казва. Нещо, което искате да добавите към края на разговора ни, което смятате от изключителна важност за предстоящите избори? Ако искат жителите на град Пловдив да имат едно добро управление, да върнем нормалността в нашия град и той да стане изключително със социална насоченост от тук нататък и всеки един гражданин на града да се чувства горд пловдивчанин, то е хубаво да гласуват различно и да дадат своя вод на 29 октомври. Да, да кажем колко е важно да се гласува още веднъж и чрез вас, и аз постоянно го казвам. Важно е да се гласува. В настоящите избори е изключително важно, за да не бъде подменен отново вота на пловдивчани. Благодаря много за това гостуване. Лилия Недева, кандидат за кмет на район Тракия и кандидат за общински съветник от местната коалиция Съединени за Пловдив с бюлетина 68 и преференция 120 за общински съветник. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.